Уважаеми господин Министър, уважаеми дами и господа народни представители! В последно време в медиите се появи информация, че за поредица болници, които са осъдили Националната здравноосигурителна каса за неизплатена извършена медицинска дейност. На нас не ни е известно да има случаи в подобен род дела да е спечелила Здравната каса. Явно становищата на съдебните власти по казуса над лимитна дейност е, че въвеждането на лимити при извършването на медицинска дейност от лечебните заведения е незаконосъобразно. Като се има предвид, че съдебните решения водят до заплащането на значителни суми от Националната здравноосигурителна каса, нашият въпрос е: каква е вашата стратегия относно въведените лимити при заплащането на медицинска дейност, извършена от болничните заведения, и признаването на това за незаконосъобразно от съдебните власти? Как ще заплатите сумите? Благодаря. Благодаря, господин Тимчев. Заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми доцент Йорданов и доктор Тимчев, Националната здравноосигурителна каса заплаща медицинската дейност в рамките на Закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за съответната година. Съгласно член 55, алинея 2, точка 3а от Закона за здравното осигуряване, обемите, цените и методиките за остойностяване и закупуване на медицинската помощ се уреждат с Националния рамков договор за медицинските дейности. На основание член 59, алинея 1 от ЗЗО, Закона за здравното осигуряване, Националната здравноосигурителна каса сключва договори с изпълнителите на медицинска помощ в съответствие с Националния рамков договор и в рамките на бюджета на касата за съответната година. Националната здравноосигурителна каса заплаща извършената медицинска помощ съгласно посочените по-горе нормативни актове и е в рамките на приетите със Закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса финансови параметри за съответната година и на основание сключените с лечебните заведения индивидуални договори за оказване на болнична помощ. В настоящия момент по искови молби от изпълнители на болнична помощ са образувани 66 броя дела на приблизителна обща стойност 16 милиона лева, от които приключили на първа инстанция са 11, на приблизителна обща стойност 1 милион и 47 хиляди лева, и приключили на втора инстанция 4, на приблизителна стойност 550 хиляди лева. Подадени са касационни жалби по 4 броя дела, от които една е от лечебно заведение. Размерът на главницата по тези искове се оспорва от Националната здравноосигурителна каса и се събират доказателства по реда на Гражданския процесуален кодекс, поради което посочените суми не са окончателни. Размерът на лихвите и разноските по заведените дела също не може да бъдат определени преди влизането в сила на съдебното решение. Посочените дела имат за предмет дейности, включително медицински изделия, за които изпълнителите на болнична помощ твърдят, че са извършили, вложили, а НЗОК е отказала да заплати, тъй като са извън предмета на сключените договори и стойностите по приложение 2 към същите. Окончателно приключили с влезли в сила осъдителни решения са само 2 дела, по които НЗОК е осъдена да заплати 20 992 лева, както и лихвите и разноските. Видно от представената информация, не е налице трайно установена съдебна практика за произнасяне с осъдителни решения, според които НЗОК да дължи заплащане. Благодаря. Благодаря, господин министър. Доктор Тимчев, имате ли реплика? Заповядайте. Благодаря ви, господин председател. Господин министър, аз не останах с впечатление, че дори и тези 20 хиляди касата ще ги плати, след като е осъдена. Някакси това състояние ми прилича на решение на съда, когато осъди Столична община за цената на билета на градския транспорт 1,60, но и го прие като незаконен, и гражданите продължават да си плащат 1,60. Тук нещо в тая връзка ми прилича и вашия отговор на същото нещо. Ами след време ще излезат и другите съдебни решения, и като станат милиони, кой ще ги заплати? Ще останат като дълг на касата или какво?
Не чух и основния отговор на вашето становище на Министерството по отношение на лимитната, надлимитната дейност на болниците. Ще отмените ли лимитите на болниците? Това ме интересува. След като съда признава, че тази извършена дейност и въвеждането на лимитите е незаконно. Не получих изчерпателен отговор. Благодаря ви, доктор Тимчев. Господин министър, заповядайте за допълнителния отговор. Благодаря, господин председател. Доктор Тимчев, не в качеството ви на министър на здравеопазването, а на човек, който дълги години се занимава с бюджета, аз не познавам в нашето българско законодателство надлимитни и надбюджетни дейности и разходи. Ако вие познавате такива термини и някъде те да са регламентирани в нашето законодателство, това е друг въпрос. Това първо. И второ, представете си сега, ако ние трябва да платиме, да речем, у нея 16 милиона, които ги бяхме посочили в началото на моето изказване, откъде ще ги вземем, доктор Тимчев? Нали се сеща, че ще ги вземем от бюджета за тази година? И какво ще стане след това? На края на годината тези 16 милиона лева пък няма да бъдат дадени за дейността, която разходите, които са определени по бюджета за 2018. Ние работиме по приет закон за бюджета на касата, утвърден от вас. Това не може да нарушаваме. Това е лимита на разходите, които може да направи Националната здравноосигурителна каса. Благодаря. Благодаря, господин министър.